Каква е днешната закуска? Днешната закуска е киноа. Отново здравословна и пълна с енергия. Можем да добавим кофик в млякото, което сме си сложили. Защо да добавяме кофик? Каква е ползата? Защото когато сме на ново място, както в случая, на почивка, понякога може да имаме забавено храносмилане. Затова имаме нужда от повече фибри. Тогава на помощ идва кофик с уникалния вкус на кафе и ценен за здравето. Така че ще си добавим отново в нашата вкусна закуска, за да ни стане и още по-вкусна. Разбъркваме и опитваме. И какъв вкус ще има тази закуска? С аромат на кафе. О, звучи интересно. Закуска с аромат на кафе. Да ви е сладко. Искаме и ня! Искаме и ня! Стига, деца! Нали ядахте? Ядахме, но нашето беше без кафе. Ами мама? Мама глад.